Мачакай! Мачакай! Стига. Закачка! Ма ти най-хубавата ли си, дядо? Да си най-хубавата мамко. Най-хубавата дама, да. Госпожица е хубава ти. Госпожица Драганова. Не табана, не табана. Не табана. Кой има там? О, тета снимат тебе. И ти мълчиш. Ти мълчиш ли, дядо? Мълчиш, мамка. Да. Ау! Така не бе, дядо? Воля ли? Кой дърпа на дядо бузетата? Кой дърпа бузетата? Кой дърпа бузетата на дядо? Не камбата? Не камбата? Не камбата? Така ли, бе? Маймунко, госпожица хубава. Ау, че сериозна. Ау, че си сериозна. Чакай да. Така ли бе, дядо? Охо! Какво става там горе? Какво става там горе?